Господин Аурум, за излизане преди празниците. We'll be right back.
бас, тук е там, че малко е изгледа бас.
Благодарите от Чувашки оркестър за ваше добро настроение. Това бе са плясната.
Thank you.
първото ми парче, като се събрахме с музиката моя преди 10 години. Thank you.
ми всички, че съм доста прост, така че...
още малко от нашите стари парчета от 80-те години и до след това и другото. Имам чувство да свършвам.
Последно некролози, всички, които са заминали от тук, от нас. А, има и тениски и дискове на входа.